Всеки един от нас тук има брутална, изключителна възможност да си изгради огромни пасивни доходи чрез тези проекти. Ти казваш, че Футурион е пирамида сега, така ли? Не само Футурион. С главата горе, това, че сме изгубили някакви пари, не означава, че няма да изкарам. Ми се наложи да тегля кредит, за да мога да вложа и в двата проекта. Пари се губят, пари се изкарват. Не веднъж се представяте за инвестиционен консултант. Интересно е, че в момента твърдите, че не сте. Защо това разминаване, господин Кирев? Това ще го уточните с юриста ми, той ще ви отговори на всички въпроси. Здравейте! Това са пирамидаджиите, които подлъгват стотици хора, че ще умножат парите им. А когато стане ясно, че май са измамници, започват да обвиняват излъганите, въпреки че може би са си напълнили джобчетата именно с техните пари. Фейк гуру! Ако искате да подкрепите канала ми, за да мога да правя още подобни видеа веднъж на високосна година, поръчайте си видео от мен с промокод PYRAMIDA за 50% намаление на VoiceBG. CryptoKings.bg, които вече са Easy Invest с Красимир Кирев, Cryptomania BG и Space Group International са три организации, които заблуждават стотици хора да инвестират парите си в доказано измамни проекти. Разбирай, пирамиди. Тези хора се представят за експерти, които могат да диверсифицират инвестициите ви до такава степен, че да намалят риска да загубите парите си до минимум. Да, бе. Ние създадохме система на диверсификация. Да опазваме на първо място и да умножим парите на клиента. Space Group International предлага система от високотехнологични проекти за реализиране на печалби на криптопазара. Само дето накрая се оказва, че 100%, повтарям, 100% от проектите, които промотират, безследно изчезват с парите на немалка група хора. Колега, ще ми подадеш на телефончето, че съм си заредил една страничка да прочита нещо набързо. Лице, което иска да придобие правото да упражнява дейност като брокер или инвестиционен консултант, трябва да отговаря на изискванията по глава 2 и да издържи успешно изпит пред изпитна комисия, определена от Комисията за финансов надзор. Дали тези симпатяги, които предлагат подобни услуги, имат подобен лиценз? Казвам се Красимир Кирев, аз съм предприемач, инвеститор и инвестиционен консултант. Скептичен съм. Не бе, то пък всъщност може и да не им е необходимо такова нещо за това, което те вършат. За това да започвам с обясненията. Странно или не, основният организатор на тези пирамидални схеми е този господин. Силни аплодисменти за Краси Кирев! Това е човекът, от който тръгват една камара схеми с пирамиди и криптовалути в България. За инвестиционен консултант не знам, а за меме според мен господин Кирев е идеален. Чучо Крас, си съгласен ли си? Да! Yes! Красимир Кирев е лидерът и създател на CryptoKings, организация, която уж опазва и умножава парите на хората. Да, бе. CryptoKings е система, която опазва и умножава парите на клиента. Да. Илиян Тонев и Георги Димитров, както Велислав Нинов и Георги Шопов, са неговите последователи, които в последствие се отлъчват от учителя си и започват да помагат на хората по абсолютно същата схема. Това беше системата на Space Group International. Или как може един човек, без да има никакъв опит, да започне да реализира сериозни печалби. Да, бе. Преди да научим повече и за трите организации и тяхната система, тъй като това преди всичко е образователен канал, нека да ви разкажа с няколко думи какво е пирамида. Създателя на пирамидата обикновено зарибява няколко човека, които от своя страна започват да търсят други инвеститори срещу обещанията за бързи, лесни и големи печалби.
Дай ми $1000 и до 2 месеца ще имаш 2500. След това с парите на новите измамени плащаш някаква част на старите, за да се създаде илюзията, че бизнесът наистина е надежден. И така, докато накрая става математически невъзможно всички закачени на пирамидата да си избият парите. Балонът се пука, а с това отлитат парите на по-голямата част от участниците в пирамидата в джоба на онези на върха. Тъй като понзи схемите са незаконни в огромна част от държавите по света, създателите им обикновено използват всякакви методи, за да ги замаскират. Представят ги за инвестиционни клубове, трейдинг ботове или мултилевел маркетинг компании в някои случаи. Много тънката разлика между пирамидите и MLM бизнесите е, че при последните се предполага, че хората печелят от продажбата на някакъв продукт или услуга, докато пирамидаджиите изплащат приходи на старите членове, основно от свежите пари на новодошлите. Героите на това видео промотират уж високотехнологични криптобизнеси, но всъщност единственото общо, което рекламираните от тях проекти имат с криптовалутите, е, че разплащанията в пирамидата не стават с долари или евро, а с крипто, за да е по-трудно да им се търси отговорност след това. За кажи речи всички иновативни проекти, те твърдят, че имат информация на високо ниво, кога ще започне нова много добра възможност. Знаем за някои от компаниите, с които работим още от преди тяхното пускане. Тоест сме вътре от първите им ден, седмица на пазара. И че уж били проверили въпросните проекти. Аз лично бях в Дубай, за да видя ръководството, за да се убедя, че нещата са както трябва. По думите им, такива проекти издържали обикновено средно по година-две, така че като инвестирате в началото и се изтеглите евентуалните печалби в следващите 2-3 месеца, шансът да се набутате е сведен до минимум. Ама да вложите колкото прецените, че може да загубите. Вярно, че се случва и погрешка да ви обещаят, че ще вземете 250-300% на парите си преди да ги дадете, но това е неволно. И са ни потвърдили, че всеки един ще си получи 250-300% или колкото съответно е неговия пакет. Както и пирамидите да гръмват за 2-3 месеца, а не за една година и общо взето всички, които са им повярвали да го издухат, но точно тогава идва ред на искрените им оправдания. Така както вие сте изгубили пари, да кажем от последния проект, така и аз съм изгубил пари и за мен е много важно да седнем да си изкоментираме нещата на лице в лице. Нищо, че взехме тлъста комисионна за всички под нас в пирамидата, въпреки че ходим да оговаряме съдействие с тия, дето организират пирамидата, ние не знаехме, че ще ви прецакат. Да, бе. Ама нали ви казахме да вложите колкото може да загубите, бе. Сами сте си виновни. Ние не сме. Драги фалшиви инвестиционни консултанти, вмъкването на изречението "не забравяйте да вкарате пари толкова колкото може да загубите" не отменя отговорността, която носите за лъжите и за обещанията за 250-300% възвръщаемост на инвестицията пасивно. Вие сте пасивните, ние сме активните, както и сигурната ви 12-степенна система за инвестиции. Преди да ви разкажа повече подробности за героите на това видео, е време да затегнем коланите, защото мисля да стана бърз и яростен. Рън, рън! Какво става, кукло? Какво прави готини момаци като тебе в тая спортна кола? Чуди се как да разкара поредния досадник. Ау, че и отворена! Сигурно ще си също толкова отворена да се пуснеш срещу мене в една бърза гонка, а? С удоволствие, ако това ще затвори устата. Ангелче, ще те заболи дори повече, отколкото когато падна от небето.
Best Auto. Качествени тунинг аксесуари за победители. Благодаря на Best Auto, че подкрепиха това видео. Аз със сигурност ще използвам техните услуги за някакви неща по моята кола и се надявам да продължим да работим заедно. И само набързо още едно рекламно съобщение. Ако вие имате бизнес и искате да правите готини видеа за социалните мрежи, също като мен, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, но не знаете как, Бат Любо ще ви помогне. Изпратете ни имейл на info@voice.bg. Напишете, искам да ми помогнеш да имаме як YouTube канал като теб. Ще се чукнем една Zoom срещичка и ще оправим нещата. Да, бе. А сега обратно към героите на това видео. Нека да ви запозная с лидерът, от който май започват тия схеми тук на родна земя. В това видео с около 70 гледания той разказва вдъхновяващата си история как се е запознал с биткоин. Още през 2010 година. Да, бе. Негов приятел предприемач му предложил да вкарат по 1000 лева, за да инвестират в машини, с които да купаят електронната валута биткоин. Дойде при мен един приятел от Стара Загора, предприемач, строителен. Краската тогава, 2010-та, каза, виж, тук купаем машини, работи, електронни пари, това е бъдещето, ставаш милионер. Едни 1000 лева, компютри, сина, добре. За зла беда, 2 месеца по-късно обаче на Чичо Краси му потрябвали тия 1000 лева да купи вафли на едро и той отишъл да си ги иска обратно. Чудак при Краси му казах, какво става с тия биткоини? Той, ами имаш 200. Моля те, трябва ми тия 1000 лева, вафла боровец на 17 стотинки. Тия биткоини ти ги подарявам. И той ме погледна странно и каза, човек, ти е нормален, не как ще ми подаряваш 200 биткоина? Това ще стане милиони. Па си мал шанса, а? Подарил му 200 биткоина през 2010 година. Да, бе. Друг е въпросът, че ако наистина са купаели биткоини по това време, вероятно са щели да имат доста повече от 200 предвид ниската трудност на изкопаването им тогава. Да не говорим пък, че шансът някакъв мистериозен бизнесмен от Стара Загора да е виждал през 2010 година, че биткоин ще е бъдещето, е също толкова голям, колкото да ви падне куфърче с $1 милион на главата, докато се прибирате от работа. Но разбира се, това се прави, за да ни покаже, че господин Краси Кирев още през 2010 година е бил в криптото и с лека ръка е подарил 200 биткоина, които днес, разбираш, струват милиони. Всяко гуру трябва да има тежък момент, въпреки който е успял. От историята на Чичо Краси разбираме, че между 2010 и 2015 година е натрупал над 200 000 лева дългове, защото отварял някакви хранителни магазини, с които не му са получил. Трудно се случваха нещата и след 5 години нямах хранителни магазини. Имах доста дългове. Над 200 000. И какво направил тогава, мислите, а? Какво направил? Останал само с 50 лева в джоба. Той тръгнал за Ню Йорк. Учих се на едно Renault Space. Сложих едни 50 лева джоба и тръгнах за София. Не знаех къде отивам, не знаех какво ще следва. Само знаех, че дължа над 200 000. Чичо Краси поне за Ню Йорк да беше тръгнал с $50. В САЩ може да е в Ню Йорк, но българската мечта е в София. София. Повтарям, София. Влизайки в София... Според вас къде отидох? Ами в гората на около връзкото. 50 лева къде да отида? И открих Иво Груев, човек, който е написал книги за финансовите пазари. И му казах, Иво, как да направи от 50 лева над 200 000, че да си върне дълговете? Той вика, биткоин, това е начинът. Бах ти скалъпената история, брат. Тогава Чичо Краси се сетил, че при 5 години е имал 200 биткоина и си казал, въй, как са при... И какво направил тогава, мислите? Прибрал се в Стара Загора и започнал да чете. Блокчейни, биткоини, смаки, телефони, get up. Прибрах се в Стара Загора, 6 месеца четох на дивана. Блокчейн, биткоин. Телефони, get up. Моя Краси, как ще четеш 6 месеца, нали имаш дългове от 200 000, кой ще работи да ги върне тия, бе? И баси читанката майна. И така, след стотици изчетени страници за криптовалути, блокчейн, смаки, Чичо Краси започнал да консултира невежите по темата и да печели пари. Докато един ден и 3 години по-късно дошъл големия успех. Да, бе. Поканили го на интервю в българската версия на TV Bloomberg. Поканихме в телевизия Bloomberg, за да говоря
на темата криптовалути. Там не се влиза с връзки и с плащане. Там те избират. Не се е. Това е преломният момент в кариерата му на инвестиционен консултант. Какво представлява криптовалутата Петро и с какво се отличава от останалите подобни активи? Основно доверието. Доверието към тази криптовалута. Като технология зад нея действително стои много сериозен ресурс. Интервюто е от 2018 година, но и до ден днешен го ползва навсякъде, за да легитимира своя авторитет. Благодарен съм, че 2018 година бях поканен в международната финансова телевизия Bloomberg. Колко от вас са гледали интервюто? Да се вдигнат ръката, може ли? Чичо Краси, и аз го гледах. Зашеметяващ беше, бе, човек. Още 30 години да го развяваш наляво и надясно, за да докажеш, че наистина разбираш от това. От личната му история разбираме, че след това интервю интересът към него като инвестиционен консултант съвсем обяснимо нараснал и започнали да го търсят хора от целия свят да ги консултира. Оттам, разбира се, започнаха да ме търсят международно, от всякакви държави, всякакви хора, влиятелни личности, на които да управлявам, на си екип и, разбира се, юристи и така нататък, архитекти, всякакви клиенти. Рейтинга се качи. Майко! Спокойно става още по-добре. Така, от човек на човек, той се запознал с Владислав Стешенко, който толкова много разбира от криптовалути, че която и криптовалута да му каже от Чичо Краси да си купи, само след 2-3 месеца, независимо как върви пазара, се удвоявал, утроявал, четворявал, много пари направил. През 2019 става това. Аз лично с мои средства тествах една, втора, трета, удвоявах си парите, утроявах парите. И така, и това се работеше. Именно този Владислав е учителят на Чичо Краси в криптоизмамите. Без да навлизаме в много подробности за батко ни Влади, може би няма да изненада за никого, ако ви кажа, че той промотира, ама яко промотира проекти, които след известно време става ясно за всички, че са понзи схеми. Но това е друга история. След като намира своя гуру, Чичо Краси с помощта на Илиян Тонев и Георги Димитров от Криптомания БГ. Искам да приветствам Илиян Тонев! Георги Димитров. Браво за Георги! Както и Space Group International. Как звучи само. Организира нещо като български клон на руските схемаджи и започва да търси жертви у нас. Ама чакай. Чичо Краси май го беше казал по друг начин. И след около една година проучване и тестове, аз реших, че тази информация е време да я дам на младите хора. Че е време да създам академия, да ограмотя хората. Чичани Краси и той помага, бе, човек. И той като всички останали, ай да не ги изброям. Добре, че има такива месии, че иначе как ще живеем, не знам. Преди да разгледаме невероятните проекти, в които приканва хората да инвестират парите си, нека научим каква е безупречната му копи-пейст система, която минимизира риска. Да, бе. Риска ви е под 5%, работейки по тази система на диверсификация. Как функционира 12-степенната защита? Диверсификацията се изразява в следното. Да вкарате по 40% в два понзи проекта. Ние препоръчваме 40% да се инвестира в Cubitech, 40% в Antis Capital и 20% в препоръчаните алткоини. Тези уникални криптоконсултанти ще ви препоръчат да вкарате 80% от спестяванията си в пирамиди. Но да продължим с безупречната 12-степенна система за инвестиции, която те са разработили. Изключителната система се базира на внушението, че пирамидата, в която инвестирате, евентуално ще ви изплати за 3 месеца 75% от инвестицията ви. След което с тези въображаеми пари, които евентуално ще получите, вие ще си купите препоръчаните от тях монети и те евентуално ще си удвоят стойността до няколко месеца. След това, като вкарате тези евентуално удвоени пари от евентуалната печалба, която сте получили, евентуално, както в първия евентуален сценарий, за 3 месеца, евентуално ще получите от втората пирамида 75% от набутаната от вас сума. Тогава, с тези евентуално получени пари, евентуално ще закупите отново препоръчани от Чичо Краси криптовалути, които евентуално за няколко месеца ще се удвоят отново, точно както и в първия евентуален сценарий. Единственото, което ви остава в тази безупречна система, е доста евентуалната печалба от втория ви евентуален цикъл да го
третите. Само това, нищо повече. Чичо Краси, какъв каза, че е шанса нещо да се обърка? Риска ви е под 5%, работейки по тази система на диверсификация. Майко, чуваш. Ама айде, стига съм хейтил, щото съм един хейтър. Нека да погледнем успешните проекти, с които Чичо Краси е помогнал на изключително много хора да умножат парите си. Pretorian Group International. Как само звучи, а? Си мащабното. Това е първата пирамидка, която е спусната от руския гуру на Чичани Краси. Този проект, като всяка истинска пирамида, уж има някакъв продукт и услуга, които продава, но всъщност приходите по веригата идват само и единствено от новите членове. Колкото повече пари мушнете, толкова по-голяма ще е пасивната ви печалба. Да, бе. With PGI, earning X2 of your investment within 6-month interval is assured. Затова бързайте и купете още сега. Именно това ни съветва и апостола на Чичо Краси, самия Владислав Стешенко, в нещо като образователно-обучителен Zoom call, който е направил с младите нахъсани бъдещи пирамидкаджии, посветен именно на този проект. Няма нужда да чакаме да стане перфектен, защото все още изглаждат някакви неща технически явно. В тестов период е, но сега наистина е най-точен момент да се включим, докато още е рано. Може би тези протестиращи пред полицейския участък в Лас Вегас са от онези балъци, които не са имали честта и привилегията да бъдат от инвестиционната група на Чичо Краси и да излязат на време от този скам проект. А вероятно всички тези ревюта, че това е пирамида и основателите на проекта са измамници, са фалшиви. Да, бе. Именно защото цялата тази информация в интернет за този проект е фейк, Чичо Краси и през април 2021 година продължава да твърди, че проекта работи прекрасно, въпреки че вече е насочил вниманието си да промотира друга пирамида. И сега, 7 април 2021, стартираме с Frendex. И Cubitek си работи прекрасно към момента, Pretorian също. Да, бе. Приятели, за жалост, на 20 февруари тази година Space Group International преустановяват представата, че Чичо Краси е техния лидер. Някъде там вероятно е сложен и край на Telegram групата на кралете, което означава, че е трудно да се проследи хронологията на измамния проект, който са промотирали. Не, че не трият яко съобщения, когато някой недоволства. Затова, ако сред гледащите има хора, които се чувстват измамени и смятат, че са загубили пари в някои от пирамидите, промотирани от Чичо Краси, Space Group International или пък Криптомания БГ, моля да ми пишат на този имейл. Отлъчените лидери от Space Group International, за разлика от Чичо Краси, все още не са изтрили своята Телеграм група и в следващото видео, когато обърна повече внимание на тези толкова вдъхновяващи млади хора, ще видите как тези консултанти убеждават хората да инвестират парите си в проекти, може би, свързани с тях самите. Ще научите и как се прави демидж контрол, когато някой понзи проект гръмне и хората започнат да недоволстват. Така както вие сте изгубили пари, да кажем от последния проект, така и аз съм изгубил пари. Пари се губят, пари се изкарват. Ние трябва да се изграждаме като лидери, като предприемачи, като пораснали хора, а не като някакви бебешори да хленчиме. Споменах ли, че по-голямата част от видеята в техния YouTube канал, в които бих казал, че се самоизобличават, по някаква причина от известно време насам са изтрити. Обаче, едно птиченце ми каза, че има шанс някой да ги е свалил преди да бъдат изтрити и да ви ги покаже. Но не съм сигурен. Да, бе. През април тази година Чичо Краси препоръчва на хората да инвестират паричките си в друг прекрасен проект. Стартираме с Frendex. Верно, че не знам руски, ама с няколко клика
Попаднах на един-два сайта и с помощта на Google Translate останах с впечатлението, че има доста сериозни съмнения около лидерите на този проект, които явно имат навика редовно да участват в скам проекти. Да не говорим, че на въпросния Дмитрий Чичулин май не е особено ясно каква му е фамилията, тъй като в други проекти се е представял под името Дмитрий Иногородски. Но нямаше как да не ми направи впечатление, че няколко човека от групата на Чичо Краси в Телеграм са се оплакали, че са спрели да получават парички от Френдекса, този прекрасен проект. Но за щастие той веднага се включва на видео, за да ги успокои. Обръщам се към новите партньори основно, които са отскоро в организацията. Искам да ви помоля да имате повече търпение относно Френдекс, да не задавате въпроси постоянно в групата и там да ви отговарят колеги, които не са достатъчно запознати. Така че ако нещо ви притеснява, ако нещо ви безпокои, можете конкретно налично на мен или на Ленко да задавате въпрос или сте попаднали на някаква информация, ние да я анализираме и по наша преценка да преценим дали тя е подходяща за групите да я дадем. Защото иначе се създава напрежение, това ни отнема много време да отговаряме на въпроси поради вашия въпрос и отговорите на други хора и не можем да се занимаваме основно с развитието на организацията. Моля, ако някой се чувства измамен от инвестицията си в Френдекс или не дай си Боже друг от промотираните инвестиционни проекти за пасивна доходност, да ми пише на този имейл. Настоящият проект, чрез който Чичо Краси призовава да умножи парите на своите последователи, е феноменалният, невероятният, фамозният, безумният криптофючър. Животът на пакетът е около 200 дни или до достигане на 300% от неговата стойност. По принцип, за мен лично е напълно достатъчно да видя официалната им презентация с сток снимки на щастливи хора, държащи чаша кафенци, за да съм сигурен, че след няколко месеца тая чекия ще изчезне напълно с парите на немалко хора. Но тъй като това са думи само на един хейтър, за по-скептичните от вас ще надградя. Все пак това е мега иновативна компания с офиси в Лондон и Ливърпул. Не е шега работа. Тя също е основана от реални хора. Томи Луис и Райан Райт и разбира се CEO-то на компанията Ефер Ривера или Хефер или Джефер, все тая. Важното е, че е млад испанец, милионер, акумулирал над 1000 биткоина от 2017 година до сега. Да, бе, нека да видим кадри от откриването на офиса им в Лондон. Вау! Има цяла сграда брандирана с криптофючър, бе, човек. Верно ли е? Скептичен съм. Той май са го направили на After Effects, защото на истинската сграда пише JP Morgan. И баси съвпадението. И сега някой от вас ще каже: ей, батлю, как ги намираш тия работи, човек? Колко време си са ровил, човек? 2 минути. Просто написах Хефер Ривера скам и попаднах на това видео само с 3000 гледания, което е на испански. В него, освен това нещо с сградата, колегата ютубър говори някакви неща, може би за някакви легални неуредици, но тъй като аз не говоря испански, нямам абсолютно никаква представа какво казва. Обаче така по картинките сякаш се ориентирах, човека е намерил, че Хефер Ривера не е испанец, а е боливиец и не е никакъв милионер, а обикновен бачкатор и, внимание, победител на някакво състезание тип Монополи. Майко! Но спокойно, вервайте на Чичо Краси и го следвайте към луната. Пътят към звездите за вас е отворен. Тъй като все ме обвиняват, че не давам думата на засегнатите страни, днес по изключение, разбира се, реших да го направя. Това отзад е сградата, където се намира офиса на Чичо Краси или инвестиционния консултант господин Кирев, така че сега ще отидем да го потърсим. Easy Invest никъде не пише, много странно. Добър ден. До 7-ми етаж офиса на Easy Invest. Вече не съществува, за съжаление. Не съществува вече? Да. От кога това? Месец вече има. Те напуска на части. В смисъл, офиса известно не работеше, после той се появи с едно момче, друго. Изнесоха мебели, част от мебели и цветя. Даже им помогнах да ги изнесат. Ало, добър ден, господин Кирев търся. Да.
Имам тук едни $1000, дето искам да инвестирам и бих искал да разбера къде ще ми препоръчате да ги вкарам. От кой град си? От София. Добре, значи след 22 можем да те видим директно. До тогава, естествено, за да не губиш време и за да ти тикат твоите доходи, нормално, аз ще ти пратя реферален линк. В групата има обучителни видеа как се купува пакет, нали, как се прави регистрация. Имаш ли опит до сега някакъв? Имам малък с други криптовалути по принцип, така че мисля, че ще се оправя. Но проекти, нали, с криптовалути ясно, но проекти с пакети такъв тип, както е CryptoFuture. Такива пирамидални ли? Ами, те са си за пасивен доход. Сега дали ще ги препоръчваш, нали, за да правиш мрежа, нали, както казваш, пирамидални, това не е задължително. Нали, не е задължително да участвам в пирамидата. Не, абсолютно не. Значи малка част от хората искат да печелят комисионни, нали? Обикновено хора, които имат нужда от повече пари, знам ли, коли, кредити, просто имат нужда от повече пари. Тогава го правят. А може ли... Ако ти нямаш такива нужди, няма смисъл. Може ли да се видим във вашия офис? Видях, че имате в София. Да, може, но аз ще бъда след 22. Офисът в момента за лятото е затворен. До тогава, нали, съответно, в смисъл искате да си участвате, получавате, ще ви изпратя видеа, по които, нали, ние сме избрали на международно ниво конкретен проект, където смятаме, че, нали, парите ви максимално са защитени. Сега принципа е следния. Ако имаш сума хик и тези $1000 са всичките ти пари, инвестираш максимално $500. В никакъв случай всички. На второ място, тези $500 се разпределят 250 в проекта, 250 в криптовалути, които аз препоръчвам. Това е система, която на първо място пази парите на клиента и на второ място вече говорим за печалби. И за мен е важно имиджа, да опазваме парите на клиента. То идеята е, че тези 250, които вкарам в проекта, те ми носят сигурна доходност 250-300%, нали така? Да, сигурно няма никъде. Нали, нека да говорим истината. Това са рискови проекти и се инвестират суми, които е комфортно на човек. Какво значи това, че може да не изкарам нито един лев? Разбира се, че може да загубите. Абсолютно. Това не се е случило в нашата история за 3 години. Не е нещо, откакто, нали, е нашата организация, но те някога може да се случи. Това е рискова индустрия. Значи, ако някой ви каже, че в тази индустрия, в криптоиндустрията има гаранция, има сигурност, този човек определено иска да ви вземе парите и не му пука за вас. Но поне от вашата организация до сега никой не е губил пари, така ли? Значи имаме средна стойност около 14% загуби. Напротив има, но системата ни на работа е такава, че когато парите са разпределени на много части, загубите не се отразяват радикално. А вие сте инвестиционен консултант, доколкото знам. Аз съм инвеститор като всеки един. Казвам се Красимир Кирев, инвестиционен консултант. Просто консултант, който на международно ниво ползва съвети, ползва платена информация за себе си и може да препоръча конкретни проекти, но не давам финансови съвети. Ами не, защото съм гледал видеа, където казвате, че сте инвестиционен консултант. Ами, това е консултация, да, но тя не е финансова. Нали, смисъл, разграничаваме се от това да сме финансови консултанти. Нали, това е важно да се разграничи. Нали, става въпрос за финанси и инвестиции. Става въпрос за крипто. Финансите са фиатните пари. А криптото не е инвестиция, така ли? В международен план, ако проверите законодателството, ще разберете, че криптото не се разглежда като фиатни активи. Ние нямаме достъп до пари на клиенти. Вие просто им казвате къде да ги сложат. Значи, но това не е консултация. Добре? Това е различно, че ние нямаме достъп до пари на клиента. Имам само един въпрос с този проект в момента, който промотирате, CryptoFuture. Те бяха в Лондон, имат офис, нали? Мисля, че на още други места. Аз лично бях в Дубай, за да видя ръководството, за да се убедя, че нещата са както трябва. А там с кой се срещнахте от ръководството? Имаше си представители, смисъл, те си имаха официално събитие. Ами има един CEO-то му. Е важно да видим, че има лиценз, че има материална дейност и материално ръководство. Това е важно. А CEO-то видяхте ли го? Хавиер или Хефер Ривера нещо? Да, беше в залата също така. Той... Защо не съм говорил с него, ако имате това?
А той е някакъв млад милионер, доколкото разбрах. Испанец. Така изглежда. Така е. Дали е милионер, няма как да знам. Не ги ли проверявате тия проекти? Проверката е на място. Учи да видят, ръка да пипат. Аз понеже им гледах видеото на откриването на офиса в Лондон и видях, че има цяла брандирана сграда с Crypto Future. Значи много неща имат, но тъй като в момента съм на почивка, мисля, че ви дадах достатъчно информация. Добре, само още да ви кажа, видях и че всъщност тая сграда е на JP Morgan надписа, а не на Crypto Future и е направена явно на After Effects. И другото, което видях е, че този Хафиер Ривера не е испанец, е боливиец и не е никакъв милионер. Както са на много големи компании поставени лица, говорим за класически компании, ако сте проучвали, по същия начин може да бъде и тук. Нищо по-различно на пазара. Именно за това ние казваме на хората да инвестират сума, която са готови да загубят и че има риск. Иначе всичко друго е лъжа. Тоест може да са поставени лица и в тая компания, но вие въпреки това карате хората да инвестират в тази компания, която е как да не. Ние караме хората. Ето, вие ме търсите мен. Да. Дали това ви прави впечатление? Да, защото доста активно приканвате хората да инвестират пари, обещавайки пасивни доходи. Юриста ми да ви свържи с моя юрист и да уточните този. Няма проблем. Също така, не веднъж се представяте за инвестиционен консултант. Интересно е, че в момента твърдите, че не сте. А навсякъде в онлайн присъствието си се представяте като инвестиционен консултант. Защо това разминаване, господин Кирев? Значи, това ще го уточните с юриста ми. Той ще ви отговори на всички въпроси. Разбира се. Който се обажда. Да. Записът е направен на този разговор, така че служи. Така е направен, да. И си говорите и питайте каквито въпроси желаете. Ами, как да се свържа с адвоката ви, тъй като подозирам, че ще имате нужда от него скоро? О, затвори! Господин Кирев по някаква причина така и не пожела да ми даде телефона на неговия юрист. Нека обаче да обърнем внимание и на други две от пиленцата на Чичо Краси. Илиян Тонев и Георги Димитров. Да не вземат да ми се обидят нещо, нали? Това са създателите на Криптомания БГ. Като оставим на страна факта, че тази платформа за криптоновини очевидно е афилиейт партньор на един сайт, чието име преди време бях скрил с илюстрация на клоун, както ще направя и тук. Та в този сайт за новини по някаква причина има и секции за инвестиции там, в която 100%, повтарям, 100% от проектите, които тези хора са препоръчвали на техните читатели и последователи, са скам, понзи схема, пирамида. 100%. Даже не се свенят да си признаят, че са промотирали скам проекти, бе, човек. Нема такива нагледци, брат. И въпреки това, тези великани пишат, че съветите им за инвестиция били успешни, защото между подробното запознаване колко много може да се спечели от проекта, има и изречение, че те самите не са финансови консултанти, както и препоръка към хората да не инвестират повече, отколкото може да си позволят да загубят. Това е статията, която според Илиян Тонев е доказателството, че Криптомания БГ не са виновни, когато някой проект изчезне, защото, видиш ли, запознавали хората с рисковете, както и че не им обещавали нищо. Нека да пуснем кратък отказ от обучителния им аудиофайл, за да видим дали това наистина е така. Ние предлагаме прекрасна система на диверсификация, с която печелим успешно стотици проценти доходност всяка година. Ако следвате всички наши правила, ви гарантираме дългосрочни успехи и максимално занижен риск в тази индустрия. Какво печелите ви от тази информация? Система на пасивни доходи, която ви гарантира минимум 400% годишна доходност. Ами не знам, вие кажете дали не гарантират и не обещават абсолютно нищо. Категорична лъжа от тази така наречена обучителна статия е, че средната продължителност на тези проекти била година и половина. Повечето от тях за няма и 6 месеца вече са изчезнали с парите на хората. Любопитно е, че в разговора ми с Илиян Тонев, който след малко ще чуете, той заяви, че знае, че всички тези проекти са пирамиди. В обучителната статия обаче ги наричат инвестиционни компании. Може би защото е една идея по-лесно да излъжеш някой да вкара парите си
Като му кажеш, че ги инвестира в инвестиционна компания за пасивна доходност, отколкото в пирамида, в която вероятно 90% от инвестиралите ще си загубят парите. Но нека дадем думата на Илиян Тонев, за да чуем от него какво мисли по всички тези въпроси. Доколкото видях, ти се занимаваш с криптовалути. Прав ли съм? Да. Нещо повече редовно така препоръчваш на хората да инвестират в някакви проекти? Не препоръчвам в общи линии. И ти не препоръчваш. Идеологията ми е такава, че аз лично инвестирам в високо рискови платформи, които в общия случай работят на принципа на пирамиди, реално погледнато се. Но всичко покрай нас е един тип пирамида, нали? Аха, ти инвестираш в пирамиди, т.е. Реално да, рискът е много висок, така, да. Като спекулацията също е много висока в този тип инвестиции. И обещанията също са щедри. Обещанията за големи печалби също мисля, че са доста така щедри. Реално те обещанията ги дават хората, които правят. Да, хората, да. А ти просто ги препредаваш. Въпросът е, че аз представям цялостната концепция, която е създадена на среща, нали? Като имам отделен тип обучения, които обясняват как работи цялостно схемата на Понци, как е създадена, какви са базовите характеристики, нали, на образоваш хората. И в общи линии кой печели от тях и кой губи, нали? Предполагам, че ти печелиш, другите го духат. Не, обикновено печелят хората, които се включат само единствено в самото начало на подобен тип платформи. Да. Затова вие участвате само в началото и само по няколко месеца, нали? Реално да, ако си се запознал с това, което правим, гледам да е максимално най-ниско рисково в високия риск. Старая се дори последния човек, който аз съм поканил, да има математически времето да избие инвестицията си с някаква горница. Доволни са хората. Винаги има проекти, в които може да се загуби. Нали, това е висок риск, все пак. Никога не знаем за проекта какъв човек стои. Защото на сайта, в секцията ви за инвестиции, общо взето 100% от проектите пише, че са скам. Скамват абсолютно. Да, но пък пише, че за вас проектът е успешен, защото следвайки вашите инструкции, в един цикъл 200-300% хората са направили. Значи нещата са добре, хората не губят пари от вашите проекти. Винаги може да се намери някой, който да не следва съветите ни. Да, но тия, които ги следват, а смяташ ли, че правиш нещо нередно, карайки хората да вкарват пари в пирамиди и обещавайки им, че това в момента е топ проекта, в който да си вкарат парите и да имат пасивна доходност от 250-300%? По принцип винаги съм бил против манипулативната част на този тип MLM маркетинг. Смяташ ли, че правиш нещо нередно? Честно да си кажа... Че лъжеш хората, така да го кажа. Със сигурност не лъжа хората. Със сигурност мисля, че не го правя. Но може би подходът, който е наложен през годините в този тип маркетинг, наистина не е... Но той просто е такъв подходът и няма как да го промениш. Концепцията за този тип проекти е, че те всички са едни и същи. Какви са те? Пирамиди. Да, едни и същи са, работят на един и същи принцип. Ние търсим тези, които да работят достатъчно дълго. Публично си го написал, че са пирамиди? Да. Къде бе, брат? Схемата в тази статия, която обяснява. В постовете, в които промотираш този проект, пишеш, че той е пирамида ли, бе? Ще моля ми пратиш линк да видя в кой точно пост го казваш това? Конкретно, едва ли съм го написал това. Да. Ти го пишеш след като вече стане ясно, че е пирамида. Много хора се опитват да обединят, да убедят последователите или там хората, с които общуват, че този проект не е пирамида. Точно той не е пирамида. Той е нещо, което ще ти оправи живота до края нали? Ти казваш, че Футурион е пирамида сега, така ли? Не само Футурион. Добре. Ама защо тогава не го казваш никъде в постовете, обещаваш печалби лесни, бързи и сигурни, бе, пич? Не ги обещавам. Бедният живот на такъв тип платформи е между 9 и 12 месеца в случай. Ти си великан. Няма. Аз съвсем добронамерено, миличко, хора като вас трябва
спокойно, добронамерено да се отнасят към тия хора, защото вие в крайна сметка, вие не сте виновни, бе, човек. Вие просто, тия хора, дето са направили проекта, лъжат. Вие не, нали? Смяташ ли, че ако се окаже, че много хора се чувстват измамени от теб, от Георги Димитров, твоя приятел и колега, от Краси Кирев, от Space Group International и всички хора там в тази така наречена организация, смяташ ли, че ако има много хора, които се чувстват измамени, на вас може да ви се потърси някаква юридическа отговорност? Всички хора, които изреди, така? могат да потвърдят, че аз и Георги така? сме единствените, които многократно в каналите си сме описвали как работят този тип схеми и че са създадени с определена цел. Това, че ние се възползваме. Абсолютно. Вие просто пробивате системата, вие намирате бъг в матрицата, брат. Евала. А иначе само да те питам за колегата ти Георги, той в момента има академия. Нали така? Не знам, не мога да отговоря. Верно ли не знаеш, бе? Нямам представа, пък и не е моя работа. Може ли да ми дадеш негов контакт да му звънна да го питам? Общо ми мога. Ще ми дадеш ли? Не мисля, че е нужно. Що? Георги е голям човек, който само може да взема решения с кого да разговаря и с кого не. Аз не мога да направя. Добре, благодаря ти за съдействието. Живи и здрави, Илянка. Само такива честни хора като тебе да има, които да си казват всичко, това е пирамидка, цак-цак, които не обещават нищо, абсолютно не, и излизат в точния момент, за да може хората след това 3-4 месеца нататък да вземат паричките. Да, бе. Ако има някои, които се чувстват измамени, споделете своя опит на този имейл. Толкова от това видео. Съвсем скоро пускам втора част с колегите от Space Group International. Повярвайте ми, тази топ организация според мен е още по-интересна. Ако искате да подкрепите канала ми, за да мога да правя още подобни видеа веднъж на високосна година, поръчайте си видео от мен с промокод PYRAMIDA за 50% намаление на VoiceBG. След това ще получите достъп до тайната ми Facebook група, където ще кача всички изтрити техни видеа. Извинявам се на всички, че в предишните видеа, в които промотирах тайната си Facebook група, твърдейки, че ще качвам видео там всеки месец само единствено за хората от групата, се оказа мазна лъжа, защото просто не мога да сколасам с това нещо. И аз съм един извабник, така че който се чувства измамен, да ми пише и ще му върна парите, които е дал за видео поздрав от мен. Ще опитам да качвам някакви неща в тая група, но вече ангажименти за всеки месец няма да поемам, защото аз в канала си в YouTube не мога да кача едно видео, пак камо ли там. Благодаря за вниманието. Чао!